началото, нека се помолим. Мили Татко наш, слава, чест и поклон пред Теб, Господи, че Ти обичаш един грешен народ. Слава да бъде на Тебе, Господи, че не запазил живи и здрави. Господи Исусе, моля Те сега да благословиш брат Руси, благослови Словото, дай му Святия Дух, Господи, и свободни мисли, да говори неща, които ще засегнат нашия живот, за да може да се поправиме. Моля Те, благослови всички нас, отвори нашите сърца, за да може да приемеме Словото директно от Теб. Слави и чест и поклон пред Теб, бъди с нас, Боже. Амин. В началото ще чуеме песен от нашите хористи. Искат ли всички да ми пожелаят добър вечер? Не съм имал намерение да ви представям внучка ми на екрана. След малко ще го изключа. Обаче това е моята внучка.
Борис е и аз станах дядо. Така и всички останали на моята възраст, да са ви живи и здрави внучките, и вие да сте живи и здрави, и внуците да са ви живи и здрави, пък на младите ще им кажем малко по-късно. Нали така? Добре, сега това трябва да го изключа. Ще причина ли някаква повреда, ако го изключа директно? Няма. Добре. Защото така, както се показва тук, не мога да си намеря проповедта, а на 52 години ще ми бъде малко трудно да я възпроизвеждам, ако не гледам. Така. Ако имате само една дума, за да опишете как сте, как ще отговорите? Емилия, ако те изненадам и те попитам как си, какво ще кажеш? Добре. Ние в България така казваме, добре. Може това да не отговаря често на истината, нали? Но казваме добре. Срещаме се и питаме как си? И обикновено отговор е добре. Днес ми се иска всички да се чувстваме добре. Не знам каква събота сте прекарали, но надявам се в срещата с Бога и в досег с Неговото Слово, не само аз като проповедник на Словото Божие, но и вие като брати и сестри, всички ние на Исус Христос, да се чувстваме добре, че слушаме Неговото Слово и сме в църквата. Искам да ви попитам, как се казват хората, които обичат болката? Има ли такива хора в църквата, които да обичат болката? А има ли в църквата хора, които да обичат да нанасят болка на другите? Да, това има. Има ли? Има. Не е възможно. Не е възможно да има. Би трябвало църквата да е място различно от това. Има ли? Моята проповед тази вечер е озаглавена най-голямото предизвикателство. Но аз съм добавил най-голямото предизвикателство за християните. Може би това е предизвикателство към всеки човек. Ние като хора осъществяваме взаимоотношения, а взаимоотношенията трябва да изграждат хората до нас. Когато взаимоотношенията имат за цел да съборят вярата ти, когато има за цел да те поставят на по-долно положение, да се чувстваш зле, да се чувстваш пренебрегнат, тогава това не са градивни взаимоотношения. Аз смятам, че ние като християни имаме това голямо предизвикателство в взаимоотношенията си да се ценим, ако сме оценили жертвата на Исус Христос. Да се ценим като хора, които сме приели жертвата. Ти си достатъчно ценен в Неговите очи, както и аз. Затова тази вечер ми се иска да поставим с вас едно ударение върху един факт. В църквата ние се нараняваме най-често по един особен начин. Това е най-директният начин. Да нараниш някого чрез езика си. Говоренето ти да е такова, че да нараняваш вместо да изграждаш. Говоренето е най-разпространеният и най-често използвания начин в църквата да нараниш някого. Наистина, ние се нараняваме с думи. Когато погледнем света около нас, виждаме, че хората се нараняват. Но това е света около нас. Света измисля най-различни начини, за да нараняват. Това са ефективни начини с всеки път, когато се получават от последния път, когато са се наранили най-ефективно. Света е измислител на такива начини за нараняване. Но това е света около нас. В църквата, църквата не е място за нараняване. Християнина не бива да бъде инструмент за нараняване. Моля ви, нека да запомним това. Християнина не бива да бъде инструмент за нараняване. И тъй като говорим за езика, чуйте какво казва апостол Яков в 3 глава на своето послание, стихове от 8 до 10. Езика никой човек не може да укроти. Буйно зло е, пълен е със смъртоносна отрова.
С Него благославяме Господа и Отца и с Него кълнем човеците, създадени по Божие подобие. Прави ли ви впечатление? С езика ние се нараняваме. Отделен е въпроса, защо Господ е дал членоразделната реч като благословение. Ние знаем много добре, независимо какъв интелект имаме, ние знаем много добре, че Бог ни е дал говора не да се нараняваме. Бог ни е дал говора за една градивна комуникация, в която да зачитаме хората около нас. Какво обаче правим? Езика никой човек не може да укроти. Кълнем с него създадените по Божие подобие деца. Освен това, можем да благославяме, обаче можем и да кълнем. Вижте какво нещо от един извор излиза и сладка, и горчива вода. Чуйте как завършва този текст. Братя мои, не трябва това така да бъде. Братя мои, не трябва така да бъде. Осмия стих в Яков 3 глава започва с това категорично твърдение. Езикът никой човек не може да укроти. Моля ви, нека ние като християни, ако не сме мазохисти, нека като християни да знаем това твърдение на Библията. Езикът никой човек не може да укроти. Затова една от причините да сме в църквата, една от причините да сме християни е именно тази. Осъзнали сме, че ние като човеци не можем да укротим езика. Тогава какво можем? С божествената помощ ние хората можем да разрешим този общо човешки проблем. Можем да го разрешим. Човешката воля, която постоянно е предадена на Божията сила, е начин да се преборим с езика, който наранява, с говоренето, което наранява. Никой човек не може да укроти езика, но човешката воля, постоянно предадена на Божията сила, е начина. Разбираме го това, нали? Не го казвам сложно. Постоянно човек трябва да е предал волята си на Бога. Постоянно неговата мисъл трябва да е свързана с този, който може да му даде силата. Едно отпускане от Бога може да доведе до тежки последици. Човека, който е оставен сам, оставил е сам себе си, не е потърсил Бога, може да направи непоправими тежки неща в живота на другите около себе си, дори и в собствения си живот. Защо езикът на християнина не трябва да наранява? Братя мои, не трябва това така да бъде. Между нас, братя мои, това така не трябва да бъде. Ето защо езика на християнина не трябва да наранява. Това е принцип в Библията. Това така не трябва да бъде. Искам да ви прочета една притча. Защо хората си крещят един на друг? Един ден учител попитал своите ученици, защо хората повишават глас, когато се карат? Вероятно губят търпение, предложили те. Но защо ще повишават глас, след като другия човек е до тях? Попитал учителя. Учениците, озадачени, свили рамене. Те никога не били се замисляли върху това. Тогава учителя казал. Когато хората се карат и негодуванието между тях се увеличава, сърцата им се отдалечават, а заедно с тях се отчуждават и душите им. За да се чуят един друг, те трябва да повишават тон. И колкото по-силна е тяхната обида и гняв, толкова по-силно крещят. А какво се случва, когато хората се обичат? Те не повишават глас. Говорят тихо. Техните сърца са много близо. А какво се случва, когато хората са влюбени? Попитал учителя. Те дори не говорят, само шепнат. И понякога дори не са нужни думи. Очите им казват всичко. Не забравяйте, че кавгите ни отделят един от друг, а думите, изречени с висок тон, увеличават разстоянието многократно. Не злоупотребявайте, защото ще дойде ден, когато разстоянието между вас ще се увеличи толкова много, че няма да можете да намерите пътя обратно.
Вижте колко е отговорно, когато говорим, какво говорим, как го казваме. Да не би да се получи така, че с хора, които уважаваме, хора, които са близки, хора, които обичаме, да не би да се получи така толкова да се отдалечим, че да не можем да намерим пътя обратно. В посланието към Ефесяните, 4 глава, в 29 стих, апостол Павел ни насърчава. Ако сме хора, които знаем какво означава да ползваме Божията сила, ако сме хора, които сме предали волята си изцяло на Божията сила, тогава той ни казва: никаква гнила дума да не излиза от устата ви. Но онова, което е добро, за назидание според нуждата, за да принесе благодат на тия, които слушат. Посланието към Ефесяните, 4 глава, 29 стих. Никаква гнила дума да не излиза от устата ви. Този текст е част от една поредица от апели, които апостол Павел отправя към църквата след думите в 20 и 21 стих, които гласят: но вие не сте така познали Христа, понеже сте чули и сте научени от Него. Когато апостола казва тези думи, той изтъква на какво сме научени от Словото и примера на Исус. Във всичките стихове до края на главата той изтъква на какво сме научени. Така че Ефесяните 4 глава 29 стих е само началото на тези поредици от текстове. Никаква гнила дума да не излиза от устата ви, но онова, което е добро, за назидание според нуждата, за да принесе благодат на тия, които слушат. Можете да прочетете текстовете до края на главата и ще видите какво не трябва да правим ние като християни. Трябва, не трябва. Трябва, не трябва. Един млад мъж ми беше казал преди известно време: целият ми живот в църквата е трябва, не трябва, трябва, не трябва, трябва, не трябва. Умръзна ми вече. Умръзна ми. Искам или едното, или другото. И аз го питам: добре, тогава какво искаш? Искам не трябва. Добре, след като искаш не трябва, тогава трябва да се починиш. Е, пак трябва. Разбирате ли играта на думи? Пак трябва. За вас какво трябва, сестри и брати? Ако говорим днес за говора, за говора, който може да бъде благословение за другите, аз с говора си да бъда благословение за вас, вие с говора да бъдете благословени, благословение за мене, какво трябва? Кажете. Какво трябва? Мога ли да ви наранявам? Ако искам да ви благославям, мога ли да ви наранявам? Ако искам да ви обичам, мога ли да държа дистанция? Ако искам да сме близко, можем ли да се разбираме само с поглед? Можем. Можем ли да не си крещим? Можем. Това всичко може да е много добър метод в света, но не и в църквата. Църквата не е място за нараняване. Словото и примера на Исус ни учат да използваме благословението на говора, за да изграждаме хората около нас, да насърчаваме хората около себе си. Онези, които знаят кой е Исус, очакват християните да бъдат като Него. Тоест, когато говорят, да не са хора, които нараняват. И когато те видят християнин, който в говоренето си наранява, тогава те се запитват. Нещо не им се вързва в представите. Казват си: момент, Христос е. Те знаят какъв е Христос. Но какво не им се вързва в представите? Ако ти си християнин, защо ти не си като Христос? Ако Христос е благ в говоренето, ако Той е насърчавал хората, дори и когато има за какво да се скара, забележка да направи, защо ги е насърчавал? Защо им давал карбланш в живота? Защо им е давал ново начало в живота? Защо го е правил Исус? Единствено и най-вероятно, ние с вас сме сигурни в това, най-вероятно е ги обичал. Обичал ги е толкова много, че е дал жертва за тях. Хората си обясняват това. Ако ние с вас сме християни, хората очакват наистина да говорим като Христос. Да използваме думите като Него. Да не нараняваме. Никаква гнила дума да не излиза от устата ви, но онова, което е добро, за назидание, според нуждата,
за да принесе благодат на тия, които слушат. Прави ли ви впечатление? Говора ни трябва да принася на другите нещо добро на другите. За да разберем по-добре този текст, съм се постарал да ви извадя повече от 7 превода от различни преводи на Библията на този текст. Ако някой от вас се интересува, мога да кажа, нали, но така самостоятелно, няма да цитирам след всеки превод от коя Библия е взет, но обърнете внимание как ще ни се разясни какво означава никаква гнила дума да не излиза от устата ви, като прочетем повече преводи. Започвам да чета. Не изричайте нищо, което наранява. Говорете само това, което е добро, за да помогнете където е необходимо. Така това, което казвате, ще помогне на тези, които ви слушат. Не позволявайте нетърпеливо говорене да излиза от устата ви, а само това, което е полезно за изграждане на другите, според нуждите им, това може да е от полза за онези, които слушат. Не използвайте фалшив или обиден език. Нека всичко, което казвате, е добро и полезно, така че думите ви да бъдат насърчение за онези, които ги слушат. Да не излизат от устата ви покваряващи разговори, а само такива, които са добри за изграждане. Както се случва, за да дадат благодат на тези, които слушат. Между другото, да спрем само за малко, кои са покваряващите разговори? Знаете ли, изненадах се от американския превод на този текст. Както в съвременен американски превод, така и в King James има много интересен начин на превода на този текст. Той казва да не извършваш корупция с устата си. Много тежка дума. С говоренето си ти можеш да накараш някой човек да направи нещо. С устата си ти можеш да корумпираш някой човек, който те слуша. Няма да му принесеш добро. Това е много интересно. Да, да го манипулираш, обаче не за доброто. Ти да му бъдеш повод за извършване на зло. Ти самия да си началото на поставеното зло. Ако ти така ми говориш, тогава и аз така мога да говоря на другите. Или с други думи бихме казали. Ами, ако пасторът така говори, и аз мога да си позволя така да говоря. Ако той може да си позволи обиден език, значи и аз мога да го направя. Искам да ви попитам, кои са покваряващите разговори? Разговори, които покваряват. Благодаря. Клюкарство. Разговор, който покварява. Друго, какво можем да посочим? Разговори, най-малко между двама души, които покваряват. Злословие, обида. Не трябва да извършваме клевета. Нищо, което покварява. Такова нещо не трябва дори да се споменава между нас. Това не трябва така да бъде. Продължавам с преводите, за да ни се изясни какво иска всъщност от нас Свещеното писание чрез думите на апостол Павел. Да не излиза от устата ти незначителна дума, а само такава дума, която е благоприятна за възпитание, според нуждите на момента, за да даде благодат на тези, които слушат. Сестри, братя, приятели, говорим ли незначителни думи? Позволяваме ли си да говорим думи, в които абсолютно няма никакво значение? Едно време баба ми използваше някакъв нейн си жаргон, аз дори не знам дали е жаргон, и тя казваше, някои хора като говорят, бият устата си. Всъщност той нищо друго не прави, освен да бие устата си. Нищо не излиза значително от устата. А този превод на Свещеното писание казва, да не излиза от устата ти незначителна дума. Ние трябва да мислим, когато говорим, трябва да мислим това, което казваме, дали е значително, дали принася благодат на хората около нас. Продължаваме. В устните ти не трябва да има лош език,
а само онова, което е добро за изграждането на нуждаещия се човек, за да даде благодат на тези, които слушат. Искам да ви предложа нещо. Сигурно е глупаво. Ако имате телефони, искате ли да ги използвате? Включете на камера и обърнете камерата за селфи. И погледнете в устата си. Какво виждате там? Дали е лош езика ви? Виждате просто език. Дали е лош езика ви? Не ползвайте лош език. Добре, чакай да погледна на огледалото или пък с селфито, да видя има ли лош език, да заснема и после да изкарам на компютъра, да увелича. Какво има в езика? Лош ли е езика? Как да го разбера, че този език е лош? Това е много важно. Да разберем дали в устата си имаме лош език и как го използваме, или езика ни служи за изграждане на хората около нас. Спрете всичките си мръсни разговори, говорете добро на времето му и помагайте на другите чрез това, което казвате. Наскоро моята съпруга пусна на децата в църквата една презентация. Двама приятели, анимация беше презентацията, двама приятели, едното момче не му се ходи на църква, а другото момче пък майка му казва, трябва да ходим на църква, и той се му говори такива мръсни приказки, и той му казва, не трябва така да говориш, айде стига така, няма да ходим сега на църква, му казва, не, трябва да отидем на църква. Той говори добри думи, той му говори лоши думи. Ние сега тук сме християни с вас. Когато се съберем, какви разговори провеждаме помежду си? Искам да ви попитам. Има ли християни във вашето обкръжение, които псуват? Няма ли? Добре. Може би не сте наблюдавали. Много се радвам, че не сте видяли злото. Много се радвам. Те не псуват, благославят. Благославят ли? Обаче се сещам за братя горе-долу, така, на моята възраст, които много често употребяват една дума, която най-вероятно не е мястото точно в нашето говорене, което представлява един вид така нецензурна дума, обаче те не знаят това. Опитах се да го кажа, но мен ме е срам да го кажа. Кажете как човека ще разбере, че думата, която говори, е грозна. Трябва да му кажеш, но тук идва момента. Въпросът, как ще му го кажеш? Трябва така да му го кажеш, че той да разбере, той да се изгради, той да премахне това зло. Ако му го кажеш неподходящо, можеш да загубиш, може и той да загуби. Мръсните разговори не са за църквата, запомнете вицовете, разказите, в които има нецензурни думи, не са за църквата. Не използвайте вредни думи, а само полезни думи, които изграждат и осигуряват необходимото, така че това, което казвате, да върши добро на онези, които ви слушат. И последният превод, това е нов превод на King James, казва: да не излиза от устата ти извратена дума, а онова, което е добро за учението, за да служи за благодат на слушателите. Знаете ли, най-често от устата на християнина излизат всякакви думи, дори извратени, когато разказваш на другия какво си чул. И устата ти трябва непременно да каже какво си чул. Ами този, ако е изрекал някоя дума, която не е за казване, и понеже аз трябва да ти кажа какво е казал, и омърсявам устата си. Да не излиза извратена дума от устата ви. Книгата Притчи говори за голямото влияние на думите, като казва в Притчи 18 глава, 21 стих, ще си позволя да прочита и Притчи 10 глава, 11 стих. Смърт и живот има в силата на езика, и ония, които го обичат, ще ядат плодовете му. Нашите думи оказват влияние, обърнете внимание, или смърт, или живот. Изборът за това какво ще е нашето влияние е наше.
Никой друг не може да избере. Какво искаш да бъде твоето влияние? За смърт, за живот. Устата на праведните е извор на живот. Ето тук искам да наблегна на същността на църквата. Църквата е извор на живот. Не е място на кърби, не е място за нараняване. В света могат да имат много начини за нараняване и постоянно да измислят нови и нови начини. Но ние, понеже сме осъзнали един факт, никой човек не може да победи езика, никой не може да го укроти. Затова сме станали християни, защото искаме чрез Божията сила и чрез волята, която никога няма да пресъхне, постоянно да представя желанието да имаме един чист християнски език, осветен от присъствието на Божия дух. А ако това го съединим с Божията сила и го поддържаме всеки ден, да знаете, ще се справим с езика. Смърт и живот има в силата на езика, но устата на праведните е извор на живот. В Новия Завет имаме един добър пример, не че е единствен, но аз харесвам точно този пример, защото на едно място се говори за един човек, който е и Божий служител, и християнин. Но и като християнин, и като Божий служител, този човек е дал страхотен пример, така че братята в онова време в църквата му се доверяват. Днес да ползваш доверието на някого, да се довериш на някого, е много трудно. Много трудно. Обикновено, жаргонно казано, сме сърбали по парата на много хора и знаем, не можем да се доверим. Но, брати и сестри, ние сме в църквата. В църквата би трябвало просто да се обърна надясно и да видя брата и да знам, че мога да му се доверя. После да се обърна наляво и да видя сестрата и да знам, че мога да се доверя. Църквата е място, където ние можем да делегираме доверие. Можем да направим това. Така че ето го добрия пример. Това е Тимотей. В Първо Солунци, в третата глава и там в втория стих за Тимотей се казва: и изпратихме Тимотей, нашия брат и Божий служител в Христовото благовестие, да ви утвърди и да ви утеши във вярата ви. Да се не колебаете. Да се не колебае никой от тия скърби. Защото вие знаете, че на това сме определени. Защото когато бяхме при вас, казахме ви предварително, че има да претърпим беди, което и стана, както знаете. В какво състояние са били солунските вярващи? Преминавали са през скърби. Те са били предупредени за това, че заради вярата могат да имат скърби, да имат трудности. Обаче църквата изпраща. Апостол Павел се доверява на Тимотей. Той е и Божий служител, той е и християнин, Тимотей. Какво трябва да направи Тимотей? За какво му се доверяват? Той трябва да утвърди и да утеши във вярата хората, които се намират в изпитание. Той е изпратен да утвърди и утеши християните в скръб. Искам да ви попитам. Има ли хора между нас, които могат да отидат и да насърчат, да утвърдят, да утешат? А те повече ли са от хората, които могат да разрушат чрез езика, да наранят, да обидят, да говорят извратени думи, мръсни думи, незначителни? Повече ли са или са по-малко? Ако са повече хората, това така не трябва да бъде, братя. Всички в църквата трябва да говорят едно и трябва да използват езика си за това да изграждат хората до себе си. Никаква гнила дума не трябва да излиза от езика. Тимотей е посочен като пример на християнин и Божий служител. Примерът му е ясен указател за това от кого се е научил. Примерът му е ясно доказателство за това, че неговия учител е Господ. Затова моя въпрос е: какво разкрива живота ни за това дали като християни и служители на Бога сме се научили чрез говора да изграждаме добри взаимоотношения? Какво разкрива говора за това? Научили ли сме се като християни? Аз съм в църквата вече 32-а година.
Много отговорно. Много отговорно. Можете да попитате, научи ли се да използваш езика както трябва? И знаете ли колко е отговорно, какво ли ще ви кажа? Няма значение какво ще кажа. Затова, защото ако съм сред вас, вие вече знаете какво е. Там е голямия проблем. Ако всичко е наред, ако с езика си съм показал пример, че за 32 години с моето непресъхващо желание и с Божията сила съм могъл да преодолея този проблем, тогава всичко е наред. Може наистина църквата да ме изпрати като брат и Божий служител, за да насърчавам хората във вярата, особено когато са в скръб. Искам да ви попитам, а получавало ли се е така, че чрез говора си, по някой път някой от нас, да е отивал при наскърбени хора, които преживяват много голями трудности в живота си и с говоренето си да им бъдем тяжест вместо утешение? Тяжест. В Библията има една такава история в Стария Завет. Можете ли да ме подсетите? Йов. Приятели, имаш приятели. Нали за това са приятелите? Трябва да си помогнат. Всъщност, какво направиха приятелите с Йов? Аз такъв приятел ли съм ви на вас? А вие? Много е важно. Какво ще кажем за себе си? Какъв е нашия пример? Наскоро прочетах нещо интересно, сега ще го кажа това нещо и ще чуем една песен. Много интересно нещо прочетах. Имената са различни, но аз ще сложа едно име, за да бъде по-автентично това, което ще прочета. Един кратък разказ за една жена, която била изумена от една епитафия върху гробна плоча. Знаете, надписа на гробната плоча се нарича епитафия. Какво било написано там? Първо е името. Примерно Иванка Иванова. След това, родена. Кога е родена? 1958, примерно, година. Починала, извинявайте, че не толкова млада трябва да почине в моя пример, но аз само произволен пример казвам. Иванка Иванова. Родена. Еди кога си? Починала на 17 март 2018. Епитафията отдолу. Тук е погребена Иванка Иванова, която на 17 март се научи как да държи езика си зад зъбите. Успяхте ли да разберете? Когато човек умира, знаете, в чисто физическо отношение, затваря му се скелетън и няма начин. Езика остава зад зъбите. Обаче, аз искам да попитам, смъртта ли ще ни научи нас да държим езика зад зъбите? Не можем ли да се научим преди това? Та Божията сила е на наше разположение. Езика, погледнете го. Вкъщи, когато искате. Просто погледнете. Не трябва да е лош. Езика трябва да изгражда хората, трябва да ги насърчава. И много трябва да внимаваме. Когато някой човек се намира в беда, когато се намира в трудност, в скръб, какви думи ще използваме? Много е важно. Господ поставя ръка и казва, това е мое дете. Затова аз те питам, как се отнасяш ти към моето дете? Аз съм умрял за него. Как се отнасяш ти към моето дете? Това е мое дете, аз ревнувам за него. А ако ти не се отнесеш с него както трябва, както подобава за християнин, тогава ти бъркаш в зеницата на окото ми. Нека да улегнат тези размисли. Ще продължим след малко да чуем една песен от христите.
песен сте подготвили за края? Ромска песен. Аз ще ви изненадам ли, ако изпеете нарасна злото на тая земя, даже и между Божиите чеда. Тук са и двамата, тук са явно и хористите, и Олег е тук. Няма да ви бъде трудно. Надявам се, добре. Да знаех да бях взял няколко кутии вафли. Добре. Знаете ли, в момента има един много съвременен начин, който и стари и млади използват, за да нараняват хората, обаче да останат скрити. Не знам колко скрити остават за това, защото къде е Арсо? От Арсо разбирам, че горе-долу може да разбереш кой откъде те наранява, обаче чрез интернет може въобще да не си пишеш името и да нараняваш, да плюеш колкото си искаш. Това може да се случи в света, но не е хубаво да се случва в църквата. Казвам, не е хубаво, защото се случва. Това така не трябва да бъде. Използвате ли други регистрации, чужди имена, псевдоними, за да можете да пишете, да наранявате, да не сте съгласни? Ако бихте застанали пред този човек, бихте ли му казали добра дума? Можете ли да го направите? Един много интересен въпрос. Затова, защото ако наистина, както при Иванка Иванова, смъртта я е научила да си държи езика зад зъбите, за нас не е нужно това да се случи, когато умрем. Ние можем като християни да се научим много, много по-рано, още когато повярваме в Исус Христос. Още тогава можем да се научим, когато трябва да мълчим, когато трябва да говорим, но когато отворим устата си, трябва непременно да изградим човека до нас. Трябва да насърчим човека до нас. Никога не трябва да използваме дума, която да нарани. Тази жена не се научила, но ние можем да се научим. Възможно е това да се случи. Пред себе си имаме примера на Исус Христос. Имаме на разположение Неговата сила. Казахме, човешката воля, която е постоянно предадена на Божията сила, може. Може. За човека може да не е възможно, но ако сме предали волята си на нашия Бог, за Него всичко е възможно. Искам да се обърна към всички, не само към мъжете, но и към жените. Не само към приятелите на истината, но и към братята и сестрите. Всеки, който вярва в Бога. Моля ви, никога не казвайте, такъв съм си, не мога. Никога. Да ви кажа, ако съм жена, никога няма да избера такъв мъж за другар в живота, който казва, не мога, такъв съм си, приеми ме такъв какъвто съм. Извинявайте, това не звучи много добре. Не звучи много добре. Ние ще имаме един съвместен живот. Ти досега може да си обичал да ходиш насам натам и да харчиш много пари. Сега се оженваме. Как така ще си останеш такъв какъвто си? Аз не мога да те приема такъв. Ти трябва да се промениш. Заради кого? Заради мен. Обичаш ли ме? Обичам те. Добре. Трябва да се промениш. Това, което си, трябва да изгражда и мен. Това, което съм аз, трябва да изгражда и теб. Затова никога не казвайте, такъв съм си, не мога. Ако ме приемеш такъв, такъв. С други думи, Исусе, ето, такъв съм си, сега приеми ме такъв. Точно това никога не казвайте. Свободната воля на човека може да избере правилното. Мога да го направя. И чрез Господ абсолютно всичко е възможно. Не бях планувал да кажа това, но искам да се върна назад във времето. Сещам се, 85-та година се прибрах в къщи след 4 години в полицейското училище. Хората, които са ходили в казарма, знаят в казармата колко хубави думи се учим да говорим. Нали? Младите не се обаждат, защото не знаят. Да. Но в казармата всяка втора приказка е мръсна приказка. И на нас не ни прави впечатление. Но когато се уволних и отидах в къщи, всичко блесна изведнъж. Всичко блесна изведнъж. Казвам, о, ма какво се случва сега? Майка ми, сестра ми, баща ми, вярващи хора, никаква дума не чувам нецензурна от тях.
И изведнъж се появявам аз. Срам ме е да си отворя устата. Страхувам се да не би да изпусна нещо, без да искам. И тогава реших. Трябва да се справя с този въпрос, с този проблем. Румка една молитвена седмица. Поставих го пред Бог. И му казах, трябва да очистиш устата ми. Защото иначе ме е срам от майка ми и баща ми. Може би вие сега живеете в друго поколение, обаче поколението, моето поколение, се страхуват от родителите. Да не би по някакъв начин да покажем, че не сме добре възпитани, да не би да покажем нещо лошо към родителите, да ги нараним и така нататък. Сега не знам това поколение как е, не искам да го да казвам или да го обсъждам, но ние бяхме така. В разстояние на една седмица молих се сериозно и знаете ли, Ризо, истина е, в края на седмицата нямаше мръсна приказка на езика ми. До ден днешен. Дори когато се скарваме с Ели, за това, че е изготвила картофи, да речем, вместо Боб. Страхотна кърба, нали? Не излиза мръсна приказка от устата ми. Ето, казвам ви, това е така. Тя е тук, може да попитате. Мръсна приказка не излиза от устата. Можем ли да се преборим? Можем. Вие можете ли да го направите? Искате ли? Може да стане. Силата е от Бога. Добре, тогава откъде да започнем? Затова, защото вижте, много е лесно да дойде един проповедник от Пловдив в разстояние на около 30-40 минути, малко повече, да ви каже, ето това е състоянието и да каже амин и да си тръгне. Много е лесно, така. Ние си знаем какво е състоянието. Но как да излезнем от него? Нека да не посочваме първо, второ, трето, две неща, много важни. Първо да прочетем един текст в Свещеното писание, който е записан в Филипяните, 2 глава, 3 стих. Той отговаря на въпроса, коя е първата стъпка, откъде трябва да започнем. Защото Бог е, който според благоволението си действа във вас и да желаете това и да го изработвате. Това, с което трябва да започнем. Е, не, такъв съм си, не мога. Казахме преди малко. Точно това не казвайте. Тогава с какво да започнем? Трябва да започнем с личното си желание. Желанието Бог да действа в нас. Тогава в молитвата нека да му кажем какви желаем да бъдем. Успяхме ли да разберем? Молитвата е много голяма сила. Нека в молитвата да изкажем личното си желание. Господи, искам да действаш в мен. В молитвата си, нека да кажем какви желаем да бъдем. Ясно да наблегнем на Неговите обещания за това, че Той може да го направи за нас, да ги изискаме. Това трябва да го направим, трябва да пожелаем. Това е първата крачка. А знаете ли, нещата са невъзможни само за хората, които нямат желание. Онези, които имат желание, всичко е възможно. Наскоро ме запитаха, понеже става дума за това, първата крачка е желанието. И ние като хора да започнем да си служим с чист език, език, който да не наранява, но който да принася благодат на хората. Запитахме хора, които са влезнали отскоро в църквата. Отскоро сме в църквата, какво да правим, докато се научим? Отговорих им, най-добрата стратегия в такъв случай е мълчанието. Библията подкрепя това. Като не знаеш да говориш, като не си сигурен какво ще кажеш, по-добре мълчи. И за мъжете искам да кажа, това в Библията е наречено съвършен мъж. Който знае така да говори, малко да говори, да мълчи, е съвършен мъж. Ако обаче използваш говора, използвай го на място и за благословение на хората около себе си. Втората крачка. Нека да се молим да бъдем позитивни. Да виждаме доброто в хората около нас и да ги насърчаваме. В противен случай хората ще ни се струват лоши и в нас ще се поражда желанието да ги нараняваме или да се отчуждаваме от тях. Затова опитайте се да виждате, молете се за това, да виждате доброто в хората, поискайте го в молитва при първата крачка и тогава Бог ще го даде. Ако не го направим, тогава ще виждаме лошото и съвсем естествено в нас ще се породи желанието да ги нараняваме или да се отчуждим от тях.
Моя въпрос е, какво виждаш ти в църквата? Какво виждаш? И какво възнамеряваш да правиш с това, което виждаш? Какви хора виждаш в църквата? Имаш ли желание да ги нараниш? В Римляните 14 глава 19 стих е записано: затова нека положим всички усилия да вършим това, което води към мир и взаимно възпитание. Всички усилия трябва да положим. Можем ли да го направим? Можем, разбира се. Ние сме християни. Ако се молим сърдечно, ако се молим постоянно, това означава, че сме взели на сериозно проблема си. Ако не се молим, не сме взели на сериозно. Ако обаче на сериозно сме взели проблема, тогава с течение на времето ще открием нещо интересно. Молим се и не отстъпваме. Ще открием, че можем вече да контролираме мислите, че сме способни да правиме добрия избор, да виждаме доброто в хората. Трябва ли ни време? Трябва. Но трябва ли ни постоянство? Трябва. А къде ще го използваме? В молитвата. В Филипяните 4 глава 8 стих Свещеното писание казва: най-после, братя, всичко каквото е истинно, що е честно, що е праведно, що е любезно, що е благодатно, ако има нещо добродетелно и ако има нещо похвално, това зачитайте. Това зачитайте. Молитвата ще ни помогне да зачитаме ценните за Бога неща. Ето какво е ценно за Бога. И тази вечер аз не говоря само на хората, които са кръстени. Говоря на хората, които говорят. Всички хора, които могат да използват членоразделна реч. Много е важно. Ето това. Да извършваме онова, което е ценно за Бога. Винаги има негативни неща, които можем да кажем. Но има положителни неща. На тях трябва да наблегнем. Негативните неща можем да подминем. Трябва да се научим от Бога, да изберем позиция. Каква е позицията? Аз съм християнин. Аз ще виждам само доброто и ще говоря доброто. Когато правя забележка, ще я правя с любов. Ще внимавам на думите, които ще използвам. Тогава, ако ние с вас сме християни, ако нашия Бог е умрял за нас и ни обича, ако не искаме да увеличаваме дистанцията помежду си, тогава ние няма да критикуваме, ние няма да заповядваме, ние няма да се оплакваме, но ще разказваме на другите за добротата, която Бог ни е дал и изразена в нашия живот. Ще състрадаваме на страдащите, ще насърчаваме обесърчените, ще даряваме надежда на тези, които са изгубили надеждата. В Библията е записано във 2 Коринтини, 1 глава, 4 стих: който ни утешава във всяка наша скръб, за да можем и ние да утешаваме тия, които се намират в каквато и да е била скръб, с утеха, с която и ние се утешаваме от Бога. Какво трябва да правим? Да утешаваме. Това е нашето призвание като християни. Молим ви, още братя, увещавайте безчинните, насърчавайте малодушните, поддържайте слабите, бъдете търпеливи към всички. Можем ли? Никога не казвайте не можем. Ние сме християни. Ние наистина можем. Ако кажем не можем, всичко се проваля. Можем. Може ли да кажете, че тази църква, на която сте членове, е място на Божията сила? Тогава тук трябва да има хора, които не нараняват ближните си. Говоренето им трябва да е любезно, насърчително, не трябва да търсят злото в другите, но доброто, не критикуват, не клюкарстват, не говорят заповеднически, но с почитание, не се оплакват. Такава ли е църквата, в която проповядвам тази вечер? Много е важно да си отговорим на този въпрос, защото аз също имам своите отговори за себе си. Приемете това, което ще ви разкажа в заключение, като притча, защото не знам къде се случва. Не мога да посоча. Полицаи получават по телефона сигнал за хулигански прояви някъде. Веднага те отиват на мястото. Влизат в християнска църква. Тихо е. Всички слушат проповедта. Полицаите. Някой тук създава проблеми. Изненадан, проповедника спрял проповедта, погледнал полицаите и казал: християните не създават проблеми, те ги разрешават.
Това е църквата, в която влезнали полицаите. Това е място за разрешаване на проблеми, не за създаване на проблеми. Това не е място за нараняване, това е място за насърчаване, за утеха. Прочетете си вкъщи още един път текста в Колосяните 3 глава 17 стих. И каквото и да вършите словом или делом, вършете всичко в името на Господа Исуса Христа, благодарящи чрез Него на Бога Отца. Вършете всичко за Него. Направете го още от сега. Не отлагайте, утре може да забравите. Божието благословение да бъде с църквата. Дано това да бъде място, в което се обичаме, пазим се от лоши приказки и се насърчаваме един друг. Особено когато сме скърбящи, пазете хората, обичайте ги, приближавайте се, не се отдалечавайте от тях. Бог да благослови всички. Амин. Скъпи приятели, нека първо да благодарим на нашия Бог, след това на пастор Руси Русинов за изнесеното слово. Сега ще чуем още една хорова песен. Ами сега? Нарасна злото на тази земя и даже между Божите чада. Раздори разцепления къвди, но молиме те, опази ни ти. Нарасна злото на тази земя и даже между Божите чада. Раздори разцепления къвги, но молиме те, опази ни ти. Обичам те, Тео Христе, и ще ти служим ние от сърце. Обичам те, Тео Христе, и ще ти служим ние на небе. Благодариме ти за Святия Дух, чрез който ти изобличаваш ни. Ако не е Духът ти свят в нас, не може да ти служи в чистота. Благодариме ти за Святия Дух, чрез който ти изобличаваш ни. Ако не е Духът ти свят в нас,
не може да ти служи в чистота. Служим ние от сърце, обичаме те, о Христе, и ще ти служим ние на небе. Отче свят и праведни, благодаря ти за това, че те имаме като наш Спасител и Баща на небето, Господи Исусе. Затова те моля от дъното на сърцето и душата си, това, което чухме тази вечер, да го приложим на практика в своя живот. Боже, многото моля, сърце, душа, научи как да използваме правилно своите езици, Господи Исусе. Да не ги използваме, да наскърбяваме другите, Боже мой, а да ги използваме само за единство, за прослава на Теб и на Твоето триединство и да вършим добро чрез това нещо, Господи Исусе. Но ние имаме нужда от Теб, затова те моля, дай ни подкрепа от небето, Господи Исусе. Татко Исусе, сега ни предстои една седмица, която е незнайна за нас. Затова те моля, сърце и душа, всичко да мине под Твое ръководство и под Твоя намяс. Господи Исусе, помагай ни с Твоите святи ангели, затова те моля, пази ни от лукави от Неговите примки, но най-много те моля да осуетиш това, което приготвил Господи Исусе. Затова те моля, пази ни и всичко да бъде за слава и прослава на Те, от сега и до века. Амин. Нека да седнем, не бързайте да се молите. Пастор Руси иска да каже нещо. Извинявайте, аз не знам за традицията, обаче тази вечер с нас, с моята съпруга, е една наша сестра, която ние много обичаме в църквата. Тя за първи път е в църква Кюстендил. Слушала е за църквата, но с нейния син Рони, Маргарита се казва, е тук отпред. Тя харесва това, че се намира в най-голямата църква. А пък аз харесвам това, че вие всички сте тук. За да може всъщност една наша сестра, която е в по-малка църква, да види нещо насърчително. Църква, в която има страшно много вярващи, хора, които се обичат един друг, хора, които само като ги видиш, може да се насърчиш от тях. Ето това е Маргарита и нейния син Рони. Благодаря. Само още малко да не бързате, да се помолите. Утре от 18 часа ще има богослужение. Мисионски отдел е подготвил една специална програма. Каква? Като дойдеш ще разберете. Затова всички мисионски групи са поканени да дойдат. Разбира се и приятелите на истината. Какво са ни приготвили? Изненада. Затова заповядайте утре от 18 часа. Ще има богослужение. Благодаря ви. Сега мога да се помолите.
Скъпи приятели, по обичай на църквата, тези, които не бързат, нека да се изправим, за да прославим Божието триединство, тъй като преминаваме към нова седмица. Това ще бъде нашата молба, пожелание, Господ Исус Христос, Святия Дух и Отец да са с нас. Нека да изпеем песента «О Боже наш». Кажете амин. Скъпи приятели, тъй като Бог наблюдава всеки един от нас, познава сърцето ни, викът ни, нека с цялото ни сърце да кажем пожеланието ни. 3, 4. Божите благословения да бъдат с нас през цялата седмица. Амин. Бог да направи живота ви щастлив и не забравяйте утре от 18 часа заповядайте на църква.